Гетрото ми да се облечем заедно за тренировка. Сега съм в банята. Чакай да затворя вратата, защото се чува шум. Ще си мия лицето и след това ще се включа. Ще си направя прическата и ще се включа от мен до после. Пау, ето ме след прическата ми и да. Ще използваме този парфюм. Ето шишето, просто го извадих от чата му. И да. Хора, бързо ще се почистя ногтите и идвам на ръцете. Почистих си ногтите. Тичане, обличаме тези мартонки. Свържих си слушалките на телефона и отивам да тичам. Така, хора, отивам да си вземам шишето с вода и отивам да тренирам. Вънка вали, затова беляках това родово яки, това родово горнище, защото е с качулка и просто тръгвам. И да, като цяло, отивам да си взема шишето с вода и тръгвам. От мен, чао!